Здравейте, хора! Днес ще си говорим за най-добрите централни защитници в играта или моят топ 10 най-добри защитници в играта. Надявам се да споделите вашите, кои са любимите защитници. Да оставите коментарче, да оставите лайкче, да се абонирате за канала. Сега не знам дали го правя правилно. Съм много на тистия работи, но както и да е. Надявам се да ви хареса класацията. Ще се радвам да обменим опит, да кажете за вас, кои са най-добрите и така. Така че започваме. Няма как да има класация за централни щитници и Боан да не присъства в нея. Дали ще е Прайма или Прайм Моментса. Така че Прайма изостава с малко спид, не че Прайм Моментса не е, вече не е от най-бързите, но като цяло това е една от картите, които почти винаги всеки иска в началото на играта, ако е възможно да се падне, тъй като това е една от най-стабилните карти по принцип като защитници. Доста здрав, скоро до уиквута му е 3, но все пак подава много добре, няма скил мув, но това не е важно, той е централен щитник. Картата и екзоскелета, движенията му просто помагат това да е една стена. Така че, хора, имате ли го? Не е зле. Да, наистина вече се чувства леко бавен в играта. По-бавен е от някои други, но е достатъчно добра карта. Така че продължаваме към следващия в списъка, който ще бъде номер 9. Следващият в моят списък е Костас Манолас. Или Манолас, може би е по-правилно да го изговаряме. Цената му е ефтина, но самата карта е много добра. Единствено проблем, че не мога да дриблира много, но просто по-малко, по-трудно се връзва. От италианското е, почти никой не играе с италианско. Но наистина карта е брутална и ако беше друго първенство, най-вероятно цената ще бъде едно от сорта на 500-600 хиляди. Има си трески за дяване, но с правилния хемистри стайл е супер. Достатъчно е бърз. Е може би един от най-бързите централни щитници в момента. Достатъчно е и висок. Така че да. Аз от мен се беше паднал, мисля, че от пик или от 8-1 апгрейд. Поиграх го, тъй като имах задача да правя с италиански, от с играч от италианското, останах много доволен. Така че, да, Костас Манолас или Манолас, както искате. Мисля, че е Манолас. Няма го, не, няма го си, но не. Ами, следващия в класацията е този звяр. Гео Карлш. Имаше картичка USL Life, брутална, но Тимон Сизън е още по-брутален. Аз го имам, падна ми се от червен пик. После ми се падна от някакъв гарантиран, ако не се лъжа. Абе, брутална. Бруталия си е карта. Много добра, няма сбърката. 4 уикфут, много добре подава. Много добре влиза. Висок, сравнително. И наказва. Мисля, от тази карта ми вали мачовете. Чувствам я по-добре дори от Едер Милитал, с който също игра. Когато го играх с Фърдинанд като двойка, много пъти, когато съм играл приятелски срещи, са бъркали Фърдинанд, защото влиза точно като Фърдинанд, но влиза и чупи направо. Мисля, много стабилен. Милитал не е точно така, но пък съм доволен от Милитал. Така че Карлос Алберто, Диего Карлош. Така пак фелнахме, ама няма го записам. Все пак нека да е малко смешно. Или трагично, както и да е. Следващата картичка е чудовището Милитао. Беше логично, че ще му бъде направена картичка, такава брутална. Връза се, бразилец е, доста лесно му да се върже. Ай да помогне за някаква връзка. Тези 556 000... как да ви кажа, не са реални. Тъй като имам достатъчно карти, с които да направя да излезе много по-ефтино на избисито му. Така че карчка си заслужава по-добър апгрейд е може би от Бебе Фърдинанд, ако трябва да съм честен. Макар че Фърдинанд ми на сърце, защото ми изигра страшно много мачове. Но тази карта
е един добър апгрейд. Един добър апгрейд на Бебе Фърдинанд, примерно, ако все още играте с него, то стадий на играта, както аз. И съм доволен Карлос. И комбото Карлоша, Диего Карлош и Едер Милитао си е много време. Може да е комбо с Варан, с Рамос, с Давид Уиш. So, имат адски много опции. Карта е много стабилна. В началото трябва на някакви матчове. Аз си изирах около две уикенд лига вече с него. Първата уикенд лига, да ви кажа, се колебах дали не го изхвърва, но после нещата се оправиха. Просто някакси трябва да се напаснете малко на неговия стил на игра. Малко по-особен характер, но карта наистина брутална. Спирам да говоря за нея и продължавам нататък, за да се опитам да правя видеята малко по-къси, защото са много дълги наистина. Ами, следващия ми списък ми е Рио Фърдинанд, хора. Не, че нещо, но това е Рио Фърдинанд. И Baby Icon беше безплатен за взимане с токени, още на първи Icon Swap. Дори сега тази карта е достатъчно добра. Дори сега. Аз смених с Едер Милитао и с Диего Карлош. Но да ви кажа, аз играя еднакво добре с нея. Мисъл, може би на този етап леко да издиша, но не е типичната ендгейм карта, но съвсем спокойно може да играе с нея. Карта, която много хора твърдяха, че няма да става дори след много нея. Но и карта си става. Карта е хубава, една от най-хубавите икони, една от най-подценяваните икони дори на този етап на играта. Дами и господа, това беше Рио Фърдинанд в моята касация. А сега продължаваме към следващия. Следващата картичка е Варан. Писал няма как, мета си е картичката. Единственият сериозен проблем е, че има 47 баланс. И това по някой път може да изиграе лошо сега, когато матч е по-скриптиран срещу вас, естествено. Но цената също е доста така сериозна, но лично аз, ако не ми се падне, няма си го купа. Бих предпочел да апгрейдна директно на Малдини или да си игра с някой от Милитао или Диего Карлош. Но карта е брутална, ако може да си го позволите, не ми бърка, няма съжалявате. Също е французин и позволява да се връзва с други първенства лесно. Така продължаваме към следващата карта. Макар и да се чувства леко бавен, Давид Уиш, като изключи матч с там, където помогна на Сити за и стана играч на матча. Тук в играта не е така. Дори да е леко бавен, все още мога го ползвате. Дава добри линкове с бразилските защитници от Ла Лига. Лесен е за връзване. И е симпатия, смисъл. Винаги е бил готин човек. И извън терена, и на терена. В играта винаги е бил щупана карта. Така че може си го ползвате, няма да съжалявате. Аз също нямах възможността да игра с него. Но съм наблюдавал мои приятели, наблюдавал съм стримове и карта е много стабилна. Така че да ви туиш. Някакво повече да кажем за него и продължаваме нататък. На трето място е Върджил Ван Дайк. Брутална карта, на която тази година, нали смисъл, е един от най-добрите на най-развитите погрешно, но някак си има нещо, което леко и липсва. Не би го отказал никога, но не би дал 2 милиона за нея. Брутална карта наистина. И безспорно е топ. В комбинация с други карти направо откача. Но не е за всеки отбор, не е за всеки. Малко по-хлънки, ако му отказа си израза, се чувства. И това ме спира. На поне в този етап на играта. Макар че пък застава точно къде трябва. Мисля, в интересите да става точка и трета, точно това клънки може би се усеща, когато е кофти връзката. А ако е перфектна връзката или смисъл или ви е достатъчно добра връзката... Ван Дайк, де е дето? Какво да ви кажа? Карче може би Тимо да си занай малко по-обрат
Пото ще му удира малко по-рутилно сезона. Но и бърда и карчката му вземете. Окей. Okay. Макар че вече 9-2 и форма, 9-1 и форма, другата му спешъл карчка и надолу, вече не стават. Наистина те се чувстват много по-бавни. Така че, ако се спирате на компромисен вариант, искате Ван Дайк, защото му бърда и карчката. Ако имате също пари, Тилно да си излам Тилно Дир, каквото си изберете. Макар че за мен лично Тилно Дир е една идея по-добра. И така продължаваме към следващият, който е на номер 2. Ани Серхио Рамос. Като фен на Барселона, мога да кажа, че напълно служна карчка, напълно служно животно. Вкарва много. Тая година напълно заслужена отново карчката, защото буквално мъкне реално на гърба си. Стабилна карта, може би, според много хора, дори е по-бърни от Малдини тази година. И точно тази карта се твърди, че може би на първо място, като най-добър централен защитник, защото си има абсолютно всичко, което му трябва за централен защитник. Има достатъчно баланс, достатъчно дриблинг, добър work rate, може би, макар че хай му е в атакуващото, но може да вкарва, вкарва много с глава между другото, на корнери с глава. Все пак има джъмпик и хединг 99. Шопа, не. Но наистина вкарва много и карта е брутална. Така че няма какво да мислите, ако го имате. Да, буквално е, може би за... От не, коните е най-добрата тази година. Лично му е по-добра от Ван Дайк. Продължаваме към големия победител. Големият победител. Великият Пао Малдини. Каквото и да кажа за него ще е малко. За мен това е бога на централните защитници. Така че винаги бих го предпочел да го имам в отбора и бих разкарал, ако ще да е най-добрата, да имам двете най-добри карти защита, нали, според дадена мета, макар ще тази година говоря, че не е чак така голяма мета заради agility-то. Но пък хора, това е по-малдини. Той играе сам защита. Буквално, вие не го управлявате, той взима топката. Вие не можете да го селектирате. Това не е проблем. Пао Малдини само ви намигва и взима топката сам. Пао Малдини, хора. Човека легенда. Славав Макс и Джоб Ван Дайк и Рамос. Ще ме извиняват. Просто защита. А Рамос нападение е супер. Но Пао Малдини, хора. Човека лидер. Изкуствен интелект го управлява вместо вас. Карта, която в дилея ще ви спасява много. Аутоблокинг, малтоблокинг, каквото сетите. Просто който и да дойде към него, абе страхува се. Мисъл, играе предпазливо. Видят ли Малдини в отбора ви? Няма да ви подценяват, може би. Как и да ви подценяват, Малдини? Вие може да се защитавате. Дори аз не мога да се защитавам. Обаче Малдини мога да се защитава. Така че, това е. Ако е харесало видеото, палче нагоре, абонирайте се. Коментари, каквото искате, не знам ли го правя правилно. Надявам се да ви хареса видеото, може би дори да съм ви разсмял малко. Ще се радвам да ви чуя вашите коментари. Какво мислите за видеята? Кое е примерно следващото видео, което да пусна? Да кажете мнението ви за вашите най-добри защитници. Или вашето мнение според вас, кои са най-добрите защитници? Или кои най-добре, най-силно впечатление са ви направили? И така, това е. Видеото отново стана дълго. Но какво правиш? Бай-бай!